Добро утро на всички! Ужасно много се радвам, че виждам такава огромна тълпа от хора. Тълпа е много лоша дума, защото всъщност не включва красотата и готиността на хората, които виждам около себе си. Много благодаря, че се събудихте и че дойдохте да ни почетете. Днес за летния сезон е закриващото събитие на Creative Morning, защото август месец сме решили да се разпуснем в почивка и няма да ви караме да ставате толкова рано. Така че отивайте на морето и се радвайте. И като сте на морето и няма да има Creative Morning, са нашите страхотни спонсори от SiteGround, без които Creative Morning изобщо нямаше как да съществува в България, са подготвили една супер готина кампания, която Мони току-що на един екран я скри и пак я пусна. Хаштаг CM Creative Travels, където можем да слагаме снимки от преживяванията, които имаме през лятото, за да можем да продължим по някакъв начин комуникацията помежду си. Така че благодаря на Дима за цялата организация и подготовка. Махни, Дима, за да видят всички. Това е някакъв продуктивен гуру за мен. Дима може да отхвърля безкрайно много неща в един и същи ден, което показва изобщо за начина, по който работят в SiteGround. Супер готини са. Разгледайте им тефтерчетата и другите неща, които има наоколо. Другото, което исках да кажа, е за нашите супер волонтирс, които успяват да станат още по-рано и от вас. Къде сте, момичета, да махнете? Ей, там и Ади, и Лора, и Йоана, която не я виждам и така. Благодарим и на Мони за гостоприемството в Кракра. И трябваше ли да кажа още нещо преди да представя нашите гости? Аз вече всичко забравям, мозъка ми работи в обратна посока. А наградата каква беше, Дима? Така. Награда имаме пътуване до Creative Mornings Chapter пожелание. Както знаете, Creative Mornings има 144 вече чептъри в света. И SiteGround подаряват билет, Дима, отиване и връщане. Така, само отиване, да, само отиване, връщането е пожелание, значи отиването го подаряват със сигурност, връщането за който иска, до който и да било чептър в света пожелание. А на какви условия трябва да отговарят тия хора? Сериозно, всичко съм забравила, това е отвратително. Дима, направо излез да разкажеш цялото нещо, защото така излагацията продължава твърде дълго време, а хората все пак са дошли да слушат смислени неща от нашите спикъри. Здравейте! Всички условия са на сайта creativetravels.siteground.com. Просто споделяте снимките си с хаштага CM Creative Travels и септември, до края на септември. И септември месец един от всички, който е споделил снимка с този хаштаг, може да спечели спонсорство за екскурзия до Creative Mornings Chapter по цял свят. И ще има жури, които ще избират снимките. В Instagram. Снимките се споделят в Инстаграм. Но всичко може да видите на creativetravels.siteground.com. Добре, мисля, че заедно успяхме да постигнем някакъв резултат. Ако не сте разбрали нищо, creativetravels.com. Аз мисля, че хаштага ме джинксна. Не беше ли точно така? Добре. Ако нищо не сте разбрали, питайте Дима. Ако всичко сте разбрали, сте супер. Добре, сега. Аз вече се обърках какво да кажа за вас, за да не е някаква пълна глупост. Така че единственото, което със сигурност мога да кажа, че сте супер земни, което много ме кефи, защото всъщност сте известни. И това, което правите, много хора знаят за него. Ходите по супер много фестивали. Вие сте създали преди колко години, не знам, Компот колектив. Продуцирате и правите филми с аниматори и с илюстратори. А всъщност сте супер готини и спокойни хора и много ще се радвам така да споделите това спокойствие и тая готино с нас днес. Добре, хайде. Весела, Иван, заповядайте. Добро утро на всички. Благодаря ви много, че сте тука. Аз съвсем в началото ще се извиня, че мисля, че ние много се притесняваме да седиме така пред много хора. И се надявам до края да успеем да останем на крака. Да.
В началото, когато ни поканиха да се появим пред вас в тази така голяма тема любов, аз доста се замислих за това по какъв начин можем да се поставим в и около тази тема. И започнах да се оглеждам много, понеже никога не съм се замислил за това точно как ние седиме и живееме с любовта. Започнах да се оглеждам много и да търся някакви неща относно любовта и попаднах на един мит, който Платон представя за човека. В този мит се казва, че човека първоначално е бил, което мене много ми хареса, едно същество с 4 ръце и 4 крака. И когато върховният бог видял силата на това същество, решил да го разцепи на две. И от тогава тези две половини постоянно се търсят една друга. И аз се опитах да нарисувам нещо такова. Аз и Весела. Може би, понеже се плаша от самата тема, затова и това нещо излезе така доста страшно. Във връзка оттам започнах да разсъждавам относно това какво е любовта. Всъщност хората винаги се опитват, през вековете са се опитвали да говорят за това какво е любовта, обаче някои успяват, някои по-не. Аз не знам дали мога да успея да разкажа какво е любовта, но това, което си давам сметка, че всъщност човека постоянно търси някакво свързване, за да се усили. И намирането, търсенето на връзка с друг човек е именно това. А всъщност свързването не се случва само с хора и с човешки същества. Случва се с предмети, с идеологии, с безкрайно много други форми. Сега в този разказ, който ние тук се опитахме да сглобим, ще се опитаме да ви представим как ние сме се свързали помежду си и с какви други неща сме се свързали. Може би, свързайки се неизменно, в някакъв момент има и някакви загуби, има и развързване след това. Ще започна от там, от самото начало, как ние двамата се събрахме. Познаваме се от улиците на София. Така може би вече 20 няколко 30 години. И една година преди Весела да замине за Холандия, станахме гаджета. Една година след това тя замине за Холандия. Една година след това си последвах там. И отидох тогава, може би както и сега, имаше голяма вълна на хора, които пътуват. Искаха да късат въжета с България. Аз не, като отидох, нямах нагласата да ги късам тези въжета. Отидох заради нея там и се случи така, че останахме 10 години или нещо такова. И сега, може би, Весела може да подхване от тук нататък. Аз ще се върна след малко при вас. Здравейте, добро утро на всички. Както Иван каза и както вие знаете, темата е любов, но ние ще се опитаме да разкажем, ще се опитаме да видим как ние сме заедно и по-отделно, и по-отделно и заедно. И всъщност това, че се събрахме в Холандия, оттам тръгна началото и на нашата професионална обосновка. Ние се занимаваме с анимация предимно и с всякакви други неща, които включват разказване на истории в картинки. Когато Иван дойде в Холандия, аз учех илюстрация и след това се преместих да уча анимация. Той дойде заради мен, но всъщност анимацията, отново споделяйки, бързо му стана интересна и той много бързо влезе, дори повече от мен в тази анимация. За малко.
и се записа се също в академията и завършихме заедно Ротердамската академия. Това, което беше интересното, че по принцип анимацията е много трудоемък процес. Бяхме много различни като бекграунд. Аз можех да рисувам, Иван не можеше. В смисъл, че аз не вярвам в неможенето на рисуване, но нямаше такова образование. Но точно заради това той успяваше да измисли едни много така първични, директни и силни образи, както този тук, който представя любовта. И за да може да работим заедно, това, което се случи и в нашата връзка към анимацията, той се научи малко повече да рисува, аз трябваше да забравя много неща. И така някак си по средата се срещнахме. Това много хора разпознаваха като индивидуален наш стил. То наистина се случи, за да може да реализираме проекти заедно. И всъщност това стана, един вид се оформи като наш почерк. И аз ще ви покажа едно кратко клипче, което направихме заедно в Холандия, за да видите минимализма в този почерк. Ние първо започнахме да работиме под името FinFilm. Това определя нашия творчески тандем. Нека сега да видим Easy. Да. Around in the morning, she always comes a knocking when she needs it. She's knocking my door, she's ringing my bell, and no one can tell, so it's easy. I always go around in the evening. I always go a knocking, 'cause she feeds me. I'm knocking her door, I'm ringing her bell, no one can tell, so it's easy. One of these days she's gonna leave me. One of these days she'll find I'm cheating. One of these days she too will want to be free. One of these days won't be so. Така, ще видите и в последствие колко
Тоест, че общо взето всички неща, които сме правили, сега си давам сметка за това, винаги става въпрос за някакво търсене и за някакво свързване. И тук има един образ на разделящия се човек. Всъщност, ние прекарахме около 10 години в Холандия и точно поради причината, че и двамата не сме отишли там с намерение да оставаме, да се интегрираме или да вземеме холандски българи с холандски паспорт. По едно време да, започнах да се притеснявам за това какво става, няма ли да си ходим. Но когато свършихме училище, просто така се случи, че хората започнаха да ни търсят за това, което правим. И това нещо взе да се протака и годините взеха да напредват. И така се появи едно притеснение, докато един прекрасен ден весело не забременя и се събрахме куфарите и се прибрахме при бабите и при дядовците в България. И така се намерихме тук. От тогава сме така. Иван явно ще кара личната линия, аз ще ви занимавам с това, което правим професионално. Всъщност този период на оставане в Холандия, според мен, това, което най-много ни даде, даде ни вярата, че можем и даде ни времето да повярваме някакси, че сме добри и че можем да живееме от анимация, че искаме да правим анимация, искаме да намерим този начин на съществуване. Това беше една голяма питанка, като се върнахме в България. Дали това въобще е възможно? Ние нямахме, тъй като нямаме образование тук, не познавахме абсолютно никой от тази сцена в България. И когато се върнахме, имахме един проект, който беше спечелил една награда от Германия. Този проект е Ана Блуме. И всъщност за първи път тогава кандидатствахме за финансиране във филмовия център в България. Както и сега, така и тогава, това е едно място, за което може да чуете много противоречиви мнения. И ние чухме, разбира се, от наши познати, че въобще как така се надяваме някой да ни финансира проект, защо, ако нямаш за продуцент някой от известните и познати хора тук. Но пак казвам, вярата, че можем и сме правили достатъчно неща, ни накара да почукаме на вратата, да се запознаем с хората, да питаме какви са условията. Аз се връщах там почти всяка седмица да допитвам някакви неща, които не ми бяха ясни. И Ана Блуме получи финансиране и от България. Така ние вече с този филм, на който вие ще видите сега един трейлър, той е онлайн, може да го гледате, по някакъв начин чрез него успяхме да получим и признание в българската анимационна филмова среда. Другото нещо, което си донесахме явно като новост в България е, че анимационните ко-продукции не бяха популярни, въобще не се случваха до тогава в България. Тоест този филм е реализиран като ко-продукция България и Германия. И от тогава повечето проекти, които реализираме, също са ко-продукции. Това беше проект, с който дойдохме. И след като го свършихме, трябваше да... Нали, ние инициирахме и други проекти, но общо взето, за да успяваме да живеем от анимация, ние комбинираме независимите си филми с тип поръчкова или комерциална работа. И бяхме също така доста скептични каква такава работа може да изникне.
И сега ще ви... Да, аз ще продължа от тук нататък. Така сме си го поделили. Тук в този момент ще ви разкажа за едно друго свързване, което имахме. Когато тръгнахме да се завръщаме към родината, Весела събра един куп имейли на хора от България и писа, обяви, че ние се връщаме, че търсиме да се свържеме с хора, да започнем да работим заедно или да се запознаем. И може би единственият човек, който реагира на тези съобщения, беше Велина Мавродинова. И когато се прибрахме, ние се срещнахме с нея и всъщност първата комерциална работа, която свършихме в България, беше по нейна покана. И това е един проект, съвместен проект с Британски съвет, Велина Студио Ентусиазъм. И ние по това време още бяхме в Инфилм. Се събрахме заедно и изпълнихме тази кампания за хората и различията. Имаше няколко теми, като в началото самите идеи, ние сега ще ви ги пуснем, те са няколко кратки клипчета, понеже и Министерство на културата трябваше да участва в одобрението на тези сториборди или разкази, картинки, както и да го кажем, ние мислихме, че въобще няма да премине такова нещо през Министерския съвет. Но явно те не обръщат внимание на това какво се прави. И всичко мина без нито една забележка. И всъщност тази колаборация между нас, Британски съвет, и Велина. И Яна Таваниер. И Яна Таваниер, да, с която също се срещахме и тя ни светна на много неща. Се получи съвсем безпрепятствено. Бежанците имат причина да бягат. А ние, защо ги гоним? Първо сме хора, после сме различни. Съжалението отдалечава. Този човек има нужда от подкрепа, не от сълзи. Първо сме хора, после сме различни. Ромите са вечно гонени. Омразата не ни прави по-щастливи. Първо сме хора, после сме различни. Това беше една супер успешна кампания на Британски съвет. Не знам дали някой от вас си я спомня. Клипчетата бяха излъчвани пред всички прожекции на София Филм Фест. Също така, мисля, че спечелиха на ФАРА награда за социална, първа награда за социална кампания. И така цялото това нещо, успеха ни във филмовия център, първата комерциална работа, бидейки такава, че никой не цензурира, не поиска стила да е по-различен. В смисъл, че ни даде много вяра и кураж, че всъщност ние може да се разраснем и да правим такива неща, както и комерциални, така и собствени. Оттам дойде и идеята за Компот колектив. За да изпълниме кампанията на Британски съвет, ние се свързахме с хора, аниматори, различни тук от София. И всъщност това, което ни направи впечатление, че има страшно много талантливи хора, но те си седат сами някъде зад компютрите и стаичките и много не общуват заедно. И всъщност идеалната идея на Компот колектив е да създадем
като мини-общество или като платформа на хора с различен, силно изявен, различен визуален стил. Това е нещо, в което ние вярваме, че няма нужда да се нагаждаш. Има хора, които са добри в всичко и просто трябва да намериш подходящите хора и да направим едно общо портфолио. Това е всъщност Компот колектив, не агенция. Повечето от хората си работят съвсем самосиндикално, но в случай, че имаме по-големи поръчки или нещо, или може да се представяме заедно, ние го правим. И оттам имахме, разбира се, няколко комерциални поръчки, реклами, с тях няма да ви занимаваме, всичко това вървеше добре, но ние искахме да тестваме тази идеология, дали може да създадем артистичен, креативен продукт, анимационен филм, в който не само един човек е режисьор, а наистина да тестваме идеята за индивидуалните различни стилове, които се надграждат в едно. И така се роди идеята за филма «Баща». Той беше като тест за нас, за това, което вярваме всъщност в Компота. Филма «Баща», Иван е негов водещ режисьор. Да, така се случи. Той включва, той е тристранна копродукция и включва 5 други режисьора. Велко Попович от Република Хърватска, Мориц Мейерхофер от Германия, Русица Ралева България, Спарух Петров България и Дмитрий Ягодин. Иван ще разкаже малко повече за самото случване на филма «Баща». Да, ми когато тръгнахме да търсиме тема, в която да могат да участват толкова много режисьори, си мислихме, че темата трябва да е някаква такава, каквато да може да засегне всеки един човек. И се срещнахме с Диана Иванова, която е журналист и се занимава с спомени. И тогава обсъждахме различни варианти за тема, която би могла да събере повече от един режисьор. И тя предложи тази за бащата, понеже бащата е нещо не толкова неизбежно за всеки един от нас. Може никога да не си го виждал, обаче той присъства там. В тебе. Да, и в тебе, и не само в тебе. Но тогава започнахме да събираме интервюта помежду нас си, да видим какво излиза от този разказ за бащата. Първоначалната идея на Диана беше, че тя имаше някаква теза, чрез която твърдеше, че понеже първият авторитет, който се срещаме в живота ни, е бащата, а явно в България той е несполучлив. Имаме такова отношение към големия авторитет, който е държавата. И събирайки интервютата, наистина се оказа, че тогава направихме тестови интервюта помежду нас и след това тези интервюта се разшириха и събраха около 30 на интервюта. И започвайки да вадим, като искам да кажа преди това, търсихме хора с различни преживявания с бащици, не само еднотипни хора от различни среди, но общо взето една генерация, една и съща генерация. И сядайки над интервютата и започвайки като започнахме да вадим екстракти от този текст с местата, които имат най-силна гравитация, се оказа всъщност, че болката е тази, която наистина носи вълнение в разказа. Хубавите спомени някакси остават по-бледи. И като ги сложихме заедно, изглеждаше като един съд срещу този герой, бащата. И това много ни, по някакъв начин, в първи момент ни парализира. Но в същото време си дадохме сметка, че този политико-икономически аспект
на първоначалната ни идея, нали, че ще представим какво е България и края на социализма чрез този проект, говорейки за бащата, абсолютно няма никаква необходимост от него, понеже самите човешки истории бяха толкова силни, че ползването на политическо-икономическите аспекти на тези разкази беше абсолютно излишно. И тогава, подреждайки текста, когато видяхме, че този герой е представен пред такъв съд, решихме да изобретиме неговия глас, който всъщност глас е фикция. Не сме интервюирали бащи. Който глас имаше възможност да отговори на тези обвинения и да даде друг ъгъл, освен ъгъла на тези деца. Впоследствие, когато свършихме филма, въобще не бяхме сигурни в това какво сме направили, понеже проектът е изключително, за нас беше изключително мащабен, но в крайна сметка той се оказа, освен изключително мащабен, се оказа изключително успешен. Поглеждайки пак към този проект и предишните неща, които ви показахме, общо взето винаги става въпрос за някакво свързване и за някаква любов. И е много интересно как някакси като фрактал, ние търсейки да се свържеме професионално с някого или с някаква идея, всъщност след това възпроизвеждаме това свързване в този филм и така всичко се повтаря в някакъв безкрайен луп. Добре, аз ще ви разкажа малко за проектите, които не са само анимационни филми. Имали сме няколко реализирани проекта, които са така със силно, които са социални и имат някаква такава социална ангажираност, които може би... Да, те имат кауза, но може би аз си давам сметка, защото нали говорим за заедното и за поотделното, може би аз повече залитам по тези проекти, отколкото Иван. С участието на целия Компот колектив. Първия или един от тези проекти беше Мултикулти картата. Може би вие сте я чували и знаете. Това е инициатива на Мултикулти колектив. Ние какво допринесахме за тази инициатива, освен че направихме картата? Ние правим и продължаваме да правим портрети по историите на всеки един от включените обекти в Мултикулти картата. Те взимат интервюта и четейки тези интервюта, различни автори от Компот колектив създават историята на тези хора. Тук са фрагменти от тези портрети и това е всъщност също един така много разпознаваем и успешен проект. Друг такъв, който отне може би 3 или 4 години, да, и не беше плановано да е така, е работата ни с деца от квартал факултета. Преди вече аз не помня колко години, може би 2008 някъде, аз отидох да рисувам комикс с едно детенце там и много се впечатлих от тази затвореност, в която те живеят и от страха, който изпитват към всичко извън факултета и знаеки нещата, които са в нашите глави, нали, какво е там и какво правят циганите и ромите. Това много ме, някак си ме, още повече ме запали да
да работя с това дете. Малко по-късно, 2 години по-късно, в рамките на фестивал на открито Западен парк, ние реализирахме една комикс-работилница с 9 деца от факултета. Нарекохме улица Нов живот номер 8. Не заради песента на Димитър Воев, а защото ние буквално рисувахме на адрес улица Нов живот номер 8. Идеята беше децата да разкажат чрез рисунки, да кажат нещо, което им тежи или ги боли, нещо, което според тях не е окей от тяхното обкръжение. И след това да дадат решение как то би могло да се промени. И благодарение на фондация Credo Bonum, които наистина повярваха в проекта, резултата от комикс работилницата беше изложен там. Тези деца успяха да се почувстват като автори. Ние създадохме книжка с техните творби. Това е от откриването на изложбата. Те не можеха да повярват и техните родители, нали, че това се случва. Създадохме книжка с творбите, която продавахме, събирахме средствата. Това, което те пожелаха да имат, е къщичка. Така я нарекоха. Някакъв кът, в който да се събират и да играят. И всъщност няколко години след това успяхме да, заедно с Сдружение Трансформатори, които измислиха и направиха къщичката, успяхме да реализираме, ето я къщичката, в квартал Факултета. Другото нещо, което беше много специално по време на този проект, ние, изкарвайки тези деца от факултета навън, ги срещнахме с много... Срещнахме ги с нашите деца и ги поставихме в ситуация те да са ментори и те да им показват как се рисуват комикси. И според мен единственият начин за работа е точно това, срещата и лекото изместване на кой е ментора в случая. Това се получи пак в фондация Credo Bonum и беше наистина страхотно. Тези деца вече са големи, аз поддържам връзка с тях и всъщност отново от някакси от любов и от обещание, от рисуването на един комикс, после с 9 деца, вярването в тях ни доведе да го реализираме. Той не беше плануван толкова мащабен, но всъщност стигна, те успяха да имат това, за което мечтаеха. И сега Иван ще разкаже малко за нашия нов филм. Значи ние постоянно, може би го виждате от работата, постоянно лъкатушим между това да правиме отворени проекти с много хора. След това има един период, в който може би се чувстваме леко изгубени и се връщаме към зародиша на фин филм. Правиме филм само двамата заедно, после пак се отваряме. Въобще това са едни вълни постоянно, които минава. Т.е. нямаме формула заедно или по-отделно, отделно или заедно. То се случва по естествен начин. Филма Пътуваща страна е съвсем нов. Неговата премиера в България ще е на фестивала във Варна. Успяхме да го реализираме сега, през 2016-та, въпреки че идеята е още от Холандия. Да, Иван ще разкаже малко за... Филма е съвсем нов, ама той в същото време съвсем стар, защото е на повече от 10 години. Филма е базиран по някакъв начин на българската история на Хана Спарух. Понеже като деца, специално за хората от моята генерация, Хана Спарух, след Междузвездни войни, ние гледахме Хана Спарух. И така много коне, стрели, много неща имаше. И явно ми е оставил такъв силен отпечатък. Докато седяхме в България, аз се чудех защо българите са спрели тук. Защо не са отишли някъде другаде. Нали, прекуси, ем са преплували реката, ем са спрели. И имах много предположения за това. Някои от тях няма да споделям. Защо са спрели. Но всъщност филма представя, става въпрос за един гигантски кон и на гърба на този кон язди едно племе. И в един момент племето се разсейва и изгубва коня и остава тук. Общо взето
той не е за България филма. Филма е за твоята свързаност с свободата и твоето чувство за идентичност по някакъв начин. Надявам се да бъде показан и в София. Няма да ви го разказвам, защото ще го разберете. Като го видите, може да си говорим след това. Общо взето се стремим във всеки следващ проект да попроменим нещо, така че не да сме различни, защото да си различен е малко безсмислена борба, но да се поизмъчим, защото поизмъчвайки се, понякога човек попада на открития. И дори тези открития да не са открития за човечеството, те са открития за самия тебе, което по някакъв начин носи някакво удовлетворение. Не, няма някаква идеална цел, такава общо човешка. Просто търсим удовлетворение чрез... дискомфорт. Лек мазохизъм и дискомфорт. Да, добре. Сега тук сме, ще ви разкажем за нещата, които правим отделно. Аз се захванах и с продуциране. Т.е. на мен ми създава страхотно удоволствие да откривам хора, чийто стил някакси визуално е раздвижен и носи на това да стане част от анимация. И това, което забелязвам с всичките илюстратори и дизайнери, които работим, за тях това е страхотен кеф да видят рисунките си раздвижени, нали? Нещо наистина да се случва в тях. След опита с Ана Блуме, който е базиран на една немска дадаистична поема, аз реших, че друг тест за Компот колектив би могъл да се фокусираме да направим кратки филми върху поезия. Има много общо между поезията и анимацията, защото и двете форми са силно стилизирани и борават с метафори. Това е проекта Штрих и стих, който аз само инициирах и така го запалих да се случи. Штрих и стих се състои от 6 различни филмчета, направени от 6 различни автора в техния собствен стил. 3 от тях са по стихове на Георги Господинов, едно е на Димитър Воев, Дилян Еленков и Калоян Праматаров. Няма да ви показвам, може би сте ги виждали, те имаха доста голям успех, не само като филми по анимационни фестивали, но ние направихме една изложба, където всъщност тази анимация беше много по-достъпна. Тя беше буквално на улицата и много хора я посетиха и харесаха този формат. Това клипче, което сме приготвили да ви пуснем, е на Борис Праматаров, защото той е някакси най-странното и защото също така Борис, това беше неговата първа крачка в анимацията. Това е пост-индъстриал.
Това беше филма Post-Industrial. Всъщност, докато Весела продуцира, аз се поотделих в някакъв аспект и намерих мир в едно друго занимание, да обикалям с телефон и да правя снимки. Това е нещо, което ми намирам някакъв мир в това. Често го правя сам. И когато човек е сам, намира някаква друга връзка със света. В същото време, това, което установих доста скоро, е, че понеже започнах да го правя това нещо преди 5-6 години, с натрупването, с минаването на времето и правенето на толкова много снимки, голяма част от тях абсолютно безмислени и нехубави, се получава някакво натрупване и след известно време най-прекрасното нещо е, че човек се освобождава и се чувства абсолютно свободен в някакви параметри на едно нещо. Така че някаква препоръка към всеки един от вас, ако мога въобще да ви дам някаква препоръка, ако сте се захванали с нещо и ви харесва да го правите, просто повтаряйте го по-дълго време и ще видите, че в един момент, може би повечето от вас са го установили това нещо, в един момент човек наистина дори мигновено достига свободата, което е върховно усещане, наред с любовта. Тук са няколко бързи снимки, които не знам колко добре се виждат на този телевизор от последно време. То общо взето това е весело, докато продуцира, докато се мъчи над някакви таблици. Аз ходя и снимам с телефон. Аз ще добавя малко, защото Иван явно го е срам. Защото той, освен че снима, в смисъл, че това снимане миналата година по това време направи първата си самостоятелна изложба по покана на Калин Руйчев, която имаше доста голям успех. И всъщност той, неговия профил в Инстаграм е FinFilm. Аз там не участвам в този тандем. Всъщност участвам, защото на много от снимките съм аз. Това е весело. Той набра, профила му набра някаква доста голяма популярност. И сега всъщност различни компании и хора го канят да участва в по-тип комерциални проекти. Тоест, това нещо... Колаборации. Колаборации. Добре. За Guardian също ще кажа. Да, преди месец, края на миналия месец, от Guardian Иван беше поканен да представи България с 5 снимки. Участниците... Ще го кажа, че по-малко ме е срам, докато говоря. Хората от Guardian ме намериха в Инстаграм. Тогава беше... Това беше 1-2 месеца преди гласуването за Brexit. И ме попитаха дали бих участвал в такъв проект, чрез 5 снимки да представя мястото, на което живея. Не ставаше въпрос за България или дори и за София. Вероятно можех да снимам само в къщи, ваза, чаша. Но... Аз се съгласих, естествено, заедно с 9 други, как се казва, инстаграмари, които са от Испания, Гърция и други европейски страни. Идеята беше, че за един ден те ми дават техния профил в Инстаграм и аз го превземам. Takeover, нещо такова. Аз започнах да... Понеже имам много снимки, в първия момент реших да подходя мързеливо и почнах да гледам, и ще им дам това, ще им дам това, ще им дам това. В същото време си казах, че мога да се понапъна и да излезе и да се размърдам насам там. И може би ще станат някакви по-готини неща. Та направих тези снимки, изпратих им ги. За съжаление, кампанията им се оказа неуспешна.
Явно другия път трябва да се понапънеме малко повече, да не избега още някоя европейска страна. Та това е общо взето за Guardian. Много хубаво. Ами ние тук сме почти към края. Това, което продължаваме да правим е... Аз мисля да направя една нова серия с Штрих и Стих. Иван продължава да снима. Новото, може би, което правим, че от миналата година и двамата преподаваме. Озряхме до това да споделяме малкото неща, които знаеме с други хора. И следващите за напред, не знам, продължаваме с филмите, с снимките, с рисунките и така. И с любовта, разбира се. И да кажа само относно преподаването, че аз не очаквах, че човек получава такова удовлетворение, независимо какви са учениците. Но наистина, когато започнеш да даваш на другите хора, удовлетворението е голямо. И другото удовлетворение, което открих така като паралел на преподаването, е също, ако искате да се почувствате добре, отидете и дайте кръв, дарете кръв. Една-две седмици след това ще летите над земята. Много е хубаво. По-хубаво, отколкото да правите въркшопи. Благодаря ви много. Много мило.